Здравейте отново, уважаеми зрители. Вие сте с втората част на днешното издание на преданието Имате думата. Моя гост днес Николай Василев, политолог, с който си говорим за решението на Българската православна църква. Повтарям българска, повтарям православна и повтарям църква. Отказа на тази българска православна църква да българската църква и нейни представители да участват в честването на 1000 години от създаването на Македонската архиепископия. И всички последици от това решение обсъждаме сега. Точно преди рекламите заговорихме, не знаем защо, когато говорим за българска православна църква, винаги стигаме до разговор за Русия, за Москва, за политика и така нататък. Защо всъщност нашите зрители вече виждат изписани телефоните за връзка с студиото, очакваме ви да се включите, докато ви чакаме да направите това. Защо винаги, когато говорим за църквата, очевидно и в исторически план е същото. Винаги църквите са оказвали голямо влияние при взимането на политически решения, особено и на геополитика и така нататък. Но към ден днешен църквите продължават да са фактор, който оказва съществено влияние, когато говорим за геополитика. Защо, заговаряйки за църква и за политика и за религия, веднага намесваме Русия, намесваме геополитически процеси, намесваме такива теми, които на пръв поглед не би следвало да в едни държави, в които църквата е отделена от светската власт, ни се налага да ги свързваме двете неща. Ами аз отново ще повторя. Съвременната българска нация възкръсна чрез българската екзархия. Българската екзархия беше нашата културно-просветна автономия, която ние отвоювахме в рамките на Османската империя. Трябваше да се еманципираме едновременно тогава, както от Цариградската патриаршия, така от султанската власт, така и от руската дипломация, която по това време е много активна и тя изключително пречи на създаването на българската екзархия, която никога не е подкрепила стремежите на българският народ да бъде единен, да бъде независим, да бъде европейски. А този натиск, който още от преди освобождението е съществувал, никога не е преставал. Проблемът е, че ако по отношение на Цариград, било Цариградската патриаршия, било на литурската държава, горе-долу можем да постигнем някакво единство, когато стане въпрос за Русия, голяма част от българското население, не мнозинството, но едно голямо малцинство, приема Русия за по-голям авторитет, от който и да е български национален идеал. Това е нашият най-основен проблем. Никакво друго деление в България през последните 140 години не е имало. Значи, докато социализмът е някаква европейска мода, той е незначителен в България. В момента, в който се слага равенство между комунизъм и Русия, Съветския съюз тогава, разбира се, комунистическата партия набъбва и се стига до там, че след като Съветския съюз ни напада вероломно 44-та година, защото докато България е член на пакта и е съюзник на Германия, нещо, което, разбира се, отчитаме като голяма грешка, но е факт, до тогава Съветския съюз поддържа легация в София. Но когато в София идват на власт хора, които са били най-категорично против всякакъв съюз с Хитлер, които обявяват, че ще напускат пакта и търсят как да се включат в страна и решават да обявят война на Германия, тогава Съветския съюз вероломно ни обявява война. Но ще се намерят хиляди българи, които ще кажат, те си били в правото си. Същото нещо го виждаме сега. Първанов, Станишев ходиха на хиляди срещи с връзки, без връзки в Русия, но нито цената на газа за България беше намален, нито руския пазар беше отворен за български стоки. Но ще се намерят българи, които ще кажат, Русия е в правото си. Колегите ми казват, че първият ни гост днес е професор Божидар Димитров. Здравейте, професор Димитров. Радвам се да ви чуя в ефира на нашето предаване. Поздрави за вас предаването. Благодаря. Моят приятел Николай Василев. Но аз искам да му напомня, че ние сме канени там не да честваме 150-160 години от българска екзархия, а 1000 годишнина от Охридска архиепископия. Би ли могъл да ми каже един документ, излязъл през нейното 750 годишно съществуване, който архиепископията със седалище в Охрид е наречена Охридска. Знае ли как се нарича тя? На 28 май 1018 година от император Василий II Българоубиец. Ако искате, останете на телефона. Да, разбира се. Оставам. Да. Разбира се, първа Юстиняния е българска.
архиепископия в Охрид, като се качи човек в Свети Климентовата църква, ще прочете архиепископът на Охрид и на цяла България. Това е факт. И следователно, щом като имаме в момента, разбира се, Охридската архиепископия е била затворена, закрита някъде през 18 век, 1767 година, мисля, че беше. Да, 67-ма година, мисля, че беше. По същия начин, както е била преди това унищожена и Търновската патриаршия. Сега, в момента, в който се възражда, това се случи преди 50 години, Охридската архиепископия, нали, и църквата, която е там, и тя покани, в миналата година, покани Българската православна църква да и стане църква майка, това означава, че тя по най-недвусмислен начин показва българските си корени. С това си действие в момента Светият Синод, ами така е, с това си действие господин Димитров. Не е недвусмислен начин. Да, окей, нека да чуем вашето. Охридската епископия означава институция съвършенно различна от тази, която е създадена в 2018 година, и с името си съществува 750 години. А тя се нарича, аз ще ви кажа как се нарича официално, Българска автокефална архиепископия. Със седалище Юстиниана Прима и предстоятел, който се нарича на цяла България, на гръцките спасис Булгариес. Охридска епископия без прилагателното българско означава, че македонците претендират, че е имали самостоятелна църква още от 2018 година, наречена Охридска архиепископия, което, знаете, при нас на изток църквите са поместни, е била на някакъв друг народ, различен от българския. Това е последното издихание на македонизма и чест прави на онези 8 архиереи, които не се вързаха за последната изгръзица на македонизма. Защото това означаваше да признаем, че е имало самостоятелна църква на измисления македонски народ. А църква майка, какво означава това? Нищо не означава. Църква майка, църква буйна, църква, нали, леле. Да. Тези епархии са откъснати не през 18-та година, а през 1913 година още от Сръбската православна църква. И след това са възстановени към сръбското правителство. Даде, възстановени се по време на войната, когато окупираме Македония. Професор, само секунда ще ви прекъсна. Само да ми отговорите на... Тези епархии единствени им път да се присъединят към Българската православна църква. Може ли само един въпрос да ви задам извън полето на чистата фактологична история? Този спор, който водим сега и всичките дебати, които и във Фейсбук, и в публично пространство се завъртяха от както взеха това решение Българската православна църква. Тази тема повече историческа ли е, повече въпрос на чисто религиозни въпроси ли е, или изцяло политическа този въпрос? Тя има и религиозен момент, който аз не искам да закачам, тъй като там не се чувствам особено силен. С православна църква, която не е призната от другите православни църкви, никоя църква няма право да влиза в общение. Но не съм много сигурен дали това е възможно или не. Мисля, че може. Но до каква степен има политически момент в този спор? Не, няма политически момент. Да се свързвам с всичко с Русия е безумие. Точно в този случай Русия едва ли има някакъв... Разбрахме ви. Благодаря ви много за това, че се включихте в преданието и че изразихте тази гледна точка. Ами аз ще кажа, че точно обратно стоят нещата. Затова, защото не друг, а един от българските владици, които сега гласува против, в прав текст заяви, че повечето православни църкви считали, че последно македонската църква е била в диоцеза на сръбската църква и следователно от нея трябва да иска автокефалност. Тоест, ние анулираме и унищожаваме происхода на македонската църква от Охридската архиепископия, която, разбира се, е българска, и от екзархията. Приемаме, че това е било някаква чужда църква, някакъв чужд елемент и че някъде преди 50 години, в Югославия е създадена някаква друга църква, която няма нищо общо с българският народ. Няма как, когато кажеш, че българската църква ти е църква майка, ти да отречеш българската история в Македония. Това е толкова елементарно нещо. Добре, да чуем... И нека да кажем, за когато говорим за Русия. Само да чуем зрител, ще се върнем в студиото, ще отговорим. Здравейте, да чуем следващия зрител.
мен ми се струва, че се навлиза в темата прекалено с подробности и това изобщо не е добре за населението, нито в България, нито в Македония. Значи, според мене, нека да кажа по-то човека, според мене, след като българските комунисти подписват и създават, значи българските комунисти с Коминтерна на Сталин създават македонската нация, след това, доста след това, идва Тито, който избива всички български комунисти там и всеки, който е българин, се захващат и с църквата. Избити са в Македония стотици свещеници, които са мъжди са избягали и след което купуват с 1 милион швейцарски франка, не знам от гръцката ли църква там, откъде беше, купуват тая патриаршия. И така, с обикновени неща, хората трябва да, ама обикновено да се казва, да не се влиза от тия подробности. Има определени точки, на които трябва да се стъпне, толкова според мен. Да, добре, благодаря ви. Колеги, има ли още зрители в момента на някои от линиите? Не, прекъснат последната връзка. За съжаление, добре, докато чакам следващия зрител. Това, което вторият зрител каза, е абсолютно вярно, но е също така факт, че през 50-те години, което кулминира през 60-те години, духовници в Македония намират начин да откъснат Македония от Сръбската православна църква, в която тя е инкорпорирана по един много нечестив начин. И когато говорим за Русия, ами викарият на руският патриарх, който дойде и направи това скандално посещение в България, и тук е дано господин Димитров да чува, няколко пъти каза, че България трябва да се солидаризира с Белград. Че ние трябва да признаем, че през първо, нали, през 14-та година, после отново се възстановява пред 18-та година, вече окончателно се инкорпорират, откъсват се от българската екзархия македонските епархии с много кръв, с много насилие, за да се присъединят към сръбските. Когато Македонската православна църква каза, че Българската православна църква трябва да и стане църква майка, в момента, в който нашата църква беше приела това евентуално, това означава, че инкорпорирането на македонските епархии в Сръбската православна църква остава без правни последствия. Да, има нова църква, тя е независима, Охрид е там, следователно има право да се нарича Охридска, но тя има своите корени в българската църква. И никакво признание, че е съществувал някакъв отделен македонски народ, това не означава. Напротив, точно обратното. А идеите, че Македонската православна църква, която е жива, която при 5 пъти по-малко православно население има 2 пъти повече монаси, има свещеници, която се радва на изключителен авторитет в Македония, че тя ще се присъедини към Българската православна църква, която е изключително склерозирала и която не може да защити българския национален интерес, ами, извинявайте, да се лансира подобна шовинистично-националистична глупост е просто нелепо. Добре, ще продължим разговора, да чуем още един зрител. Здравейте. Здравейте. Слушаме ви. Искам да кажа нещо във връзка с Русия, понеже стана... Да, някак си, за каквото и да говорим, винаги става връзка, стигаме до темата и за Русия. Значи Русия, аз ми не от тия, които симпатизират на Русия сега, защо и как нямам, защо го снявам. От това е една от най-големите, накрази най-голямата духовна съхравища на света. Там са Пушкин и така нататък, световни писатели. Имаме също много известни писатели, но да си го кажем с ваша вътрешна консумация. Не, като да не говорим, че Русия във всички области е дала имена. Физика, химия и така нататък. И крайно време се познаваме с този елементарни антируски приказки, едва ли не са десето качество. И друго, специално в България, тази сметка възниква на политическата карта не благодарение на британо-турската война, а благодарение на руско-турската. Двете империи, руската и турската се дива, така да кажа, и ние възникваме на политическата карта. Българи са помагали тук на руснаците да се освободиме. Това е нашата ментална матрица. И колкото да се мъчат сега, едва ли не да подменят всичко, а то е толкова очевидна подмяната и толкова, направо казано, гнусна, има и фалшификациите тези въпроси. Просто трябва да се спре на всичко, което предизвиква вече смях. Само един факт. Генерал Радев уж беше агент на Решетников, агент на Москва, не знам си какво. На втория тур колко бе? Над 2 милиона. Значи да плащате българите с Русия толкова смешно. Идва трябва да излязат океан и чичко от Америка да ми обясняват за руска заплаха, които няма да знаят нищо, нито за нашата история, нито за нашата култура. Нека се разберем, ние в крайна сметка сме българи. Ние не сме поляци, не сме румънци, където отношенията с Русия са други. Така че да се приеме тази реалност.
и да се спре с елементарното. Ето, по всеки повод отиде, всеки повод, аз не знам, утре може би на Тръмп кучето му умре, може би Тако си е виновен. Да, това разбрахме. Е. Всичко го изжелая. Благодаря ви, но благодаря ви много за това мнение. Много обичам, когато има и зрителите, и гостите така са на различни позиции, за да може да стане дебат, защото истината винаги се ражда в дебата. Радвам се, че и спорим с факти и с рационални доводи. Аз ще кажа, когато говорим за Русия като съкровищница на интелектуална мисъл, ще цитирам Пушкин и на обломках самовластие напишат наши имена. Вече повече от 200 години, близо 200 години. Т.е. чакаме това да се случи. А колкото до отношенията между България и Русия, и да говорим какви са с отношенията с Америка или с Англия, нека да кажем следното нещо. През последните 140 години Русия винаги е против нас. Напротив, когато Великобритания заставала зад нас, било по време на Съединението, по време на Лондонския договор за мир, при който под егидата на сър Едуард Грей получаваме за граница линията Енус Мидия и толкова безспорен излаз на Егейско море, колкото, че трябваше не една, а две национални катастрофи, за да го загубим, тогава България е успявала. Нека не забравяме обратното. Русия винаги, през последните 140 години, при абсолютно всеки конфликт, който е имала с България, винаги е заставала срещу нас. Между съюзническата война, знаете, че тя насъсква Румъния да ни удари и осигурява логистична помощ. А когато Османската империя извършва ужасно етническо прочистване в Одринска Тракия, тогава, въпреки договора от 1902 година, който премиера на България тогава Стоян Данев е подписал преди това като външен министър, Русия остава бездейна. Така че да говорим, че по някакъв начин да свързваме руският народ, руската култура с руската империалистическа политика спрямо България, ни поставя в ужасна ситуация. От една страна ние търпим ударите на Русия, които ни нанася, а от друга страна, понеже противниците на Русия винаги привиждат в България страна, която би могла да залитне към Русия. И тогава също сме получавали удари. Както, например, в Берлинския конгрес. НАТО ни разпокъсват днес и разпокъсват земите на българската екзархия, гласувани с референдуми. Не защото някой е мразил България, а защото се е страхувал, че тя ще бъде руски сателит. Следователно, крайно време е наистина ние да преодолееме това така сляпо преклонение пред Русия, защото ни била освободила в резултат на една война. Съединените щати също получават независимостта си, благодарение на това, че и Франция се намесва във войната. Ама да сте видяли някой в Америка да повтаря Франция ни освободи, нека в крайна сметка да започнем това. Все пак, да, понеже виждам, че държите и една книга, която през цялото време, която аз като по-нахален човек ще предположа, че искате да ми я подарите. Затова аз казах политолог, но вие сте автори на няколко книги. Предполагам, че е за мен тази книга, така че ще се радвам да я... Книгата се казва Токсикологично отделение и разказва историята на нашето поколение и всички идиотщини, които преживяхме както по време на комунистическия режим, така и по време на прехода. Надявам се, че ще ви бъде интересно. В крайна сметка, наистина, факт е, че и нашия последен зрител, който се обади, много често се случва, когато говорим за какъвто и да е политически въпрос у нас, винаги, всъщност какъвто и да е проблем, винаги стигаме до политическото му измерение и винаги той има някакво задгранично измерение, което много често веднага свързваме и с Русия. В крайна сметка, в исторически план, дори Русия, както и вие казахте, 140 години след вече, откакто сме се освободили, имало някакъв интерес, който много често се е случвало да е бил против български интерес. В крайна сметка няма нищо лошо една държава като Русия, например, да гони нейния интерес. Лошото е, когато ние като българи не се опитваме да защитаваме своя интерес, не бива наистина всичко да обясняваме с Русия, не бива и всичко лошо да го обясняваме с Русия, не бива и всичко хубаво да го обясняваме с това, защото пък така в крайна сметка обезличаваме паметта на всички хора, които в българската история са. Захари Стоянов, не вижте ни меда, ни жилото. Искаме да бъдем европейска страна. Да, ще оказваме винаги благодарност към тези, които са загинали за България, но в крайна сметка нашето желание не е било да смениме султана с руския цар, а да направим държава от западен тип, демократична, с върховенство на закона. Точно така, а към днешен дали ще продължаваме да бъдем една разумно успяваща страна, си зависи само от нас, от никой друг, така че трябва да направим всичко възможно да превърнем страната си в все по-добро и по-добро място за живеене. Благодаря много, Николай Василев. Благодаря.
гост в предаването Имате думата. Благодаря ви за книгата. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте част от предаването. Останете с централната емисия новини на канал 3. С вас ще се видим утре 17:15 в ефира на предаването. Имате думата. Thank you.